Продължава сутрешният блок на Радио Кърджали, уважаеми слушатели. Както вече стана ясно, в началото на месеца Комисията за енергийно и водно регулиране реши да увеличи цената на природния газ с близо 30%. През второто тримесечие на годината 1000 кубични метра природен газ за крайните снабдители и клиентите, присъединени към газопреносната мрежа, е около 363 лева без акциз и ДДС. В резултат на повишението в страната активно се заговори за скок на цените на редица стоки и услуги. Обективни ли са тези нагласи за повишение на цените и ако да, с колко се предвижда да се покачат цените на основните хранителни продукти от първа необходимост и на услугите? Отговор на този въпрос потърсихме от Веселин Халачев, председател на Обединените бизнес клубове в България, организация за подпомагане на малкия и средния бизнес. Ще скочат ли цените на част от хранителните продукти и на кои? Възможно ли е драстично повишаване и на цената на хляба, господин Халачев? Според мен на някои от храните да, ще скочат цените и това би трябвало наистина да скочат поради повишението на цената на електроенергията и те ще скочат на тези хранителни продукти, на тези продукти като цяло, които в самото изработване на продукта е включена електроенергия. Няма как да не се отразят цените. За газта, тези, които са на газ, съответно, защото много от предприятията работят на газ, включително и в вкусовата, включително и при преработката на хляб и така нататък. В тези предприятия, където са на газ, нормално е да скочат цените. Дискутира се доста обширно в публичното пространство повишаването на цената на газа, което ще рефлектира върху цените и се говори за скок като цяло на цените около 10%. Вярно ли е това? Какво мислите вие? Аз не мога да се наема точно да ви кажа с какъв процент и не знам кой го казва това с 10% точно, по какви изчисления, тъй като това според мен е малко така хвърлено в пространството изказване точно 10%. Различните производства имат различен разход при самата организация, така че дали ще е 10, дали ще е 8, дали ще е 12, нали, това ще бъде различно, ще се отрази, но така или иначе би трябвало да скочат цените. Но това е по принцип е много голям проблем, тъй като в Европа, Европейската комисия още ноември месец миналата година излезе с специално едно такова обращение и алармира обществото в Европа, че по принцип европейската продукция е 2 пъти по-енергоемка от американската и азиатската, което води до по-ниска конкурентоспособност на европейската продукция. А за България това важи в още по-пълна сила за ниската конкурентоспособност и при положение, че сега се покачват цените точно в областта отново на енергетиката, където имаме енергоемкост на продукцията, това означава, че България става изключително неконкурентно способна на международните пазари, което от своя страна говори, че това за мен е недопустимо да се вземат такива решения от КЕВР, без да има преговори с бизнеса, без да се уточни какво и без държавата. Правени ли си изчисления от вас? С колко процента може да се очаква поскъпване на същия, на хляба? Вижте, реално ако наистина се направят така някакви по-елементарни изчисления, бих казал, да, ще бъде около 10% това поскъпване, но дали то реално ще поскъпне, това вече самите предприятия, всяко едно предприятие отделно може да си изчисли дали би могло да издържи при покачването на цените на енергията, да задържи тези цени на хляба, примерно, ако говорим, или не може да издържи, защото в края на краищата и бизнеса, затова е бизнес, защото той трябва да печели и в никакъв случай един бизнес той няма как да го вкараме на загуба, защото това означава масови фалити. Тогава и ако сега има хляб, примерно, след месеци или година, няма да има пък въобще хляб, защото няма да има кой да го произвежда. Те ще се фалирали. Така че тук нещата са много деликатни и е въпрос на изчисления. За съжаление, аз мисля, че при тази ниска покупателна способност, която е в България, по-скоро бизнесът ще се принуди да прави компромиси с качеството. Дано да не е така, но просто аз, според мен,
нещата ще отидат на там, защото едно повишаване на хляба, не знам, нали, пред наистина тази слаба покупателна способност у българина, докъде би довела и по-скоро аз пак ви казвам, че ще се, за съжаление, бизнеса, ма не само за хляба и за всякакъв друг тип стоки, ще пребягва по-скоро с компромиси в качеството, което отново ще засегне крайния потребител. Господин Халачев, има ли риск определени търговци и производители по-скоро да се възползват от ситуацията и да увеличат цените, да речем, на хляба? Такива търговци, които произвеждат хляб не чрез използване на гъста като гориво, а такива, които произвеждат хляб на електрическа енергия. Това е практика, която не е само в България, тя е световна. Има хора, бизнесмени, които са морални бизнесмени, има и по-неморални и така нататък. Затова аз не бих поставил под една шапка бизнеса като цяло. И вие също зададохте много правилно въпроси, дали ще има такива. И моят отговор е, че предполагам, че ще има. Винаги има по-недобросъвестни бизнесмени, които ще се опитат да се възползват от тази ситуация, за да направят по-голяма печалба. Тоест не можем да разчитаме на морала, добрия, на българския търговец. Може ли да разчитаме на всички политици на морал, може да разчитаме на всички граждани на морал и така нататък. Има морални, има и неморални. Така че при всички положения ще има и от едните, ще има и от другите. Ще има такива, които ще се възползват от тази ситуация, но така или иначе, тук не е толкова според мен важно дали някой ще се възползва или не. За мен важният акцент е, че при всички положения гражданите ще пострадат. Крайният потребител ще пострада. Говорим за повишаване на цените на стоките. Ще има ли според вас скок и на цените на услугите в транспорта и в други браншове? Ами там, където имаме влагане на такъв тип енергия, билото през гориво или електричество, топлофикация и така нататък, в зависимост от покачване на цените, нормално да има покачване в цената на крайния продукт или на крайната услуга. Така че това също би било нормално. Това, да речем, в тези, които използват газ в отоплението на молове или на големи магазини, при тях също ще се стигнат разходите по този начин. Те също ще се принудят да покачат разходите изцяло на стоката или на надценката, за да може и те да оцеляват. В крайна краща ние не можем да се сърдим в никакъв случай на хората, които са посредниците в тази ситуация на бизнеса. Трябва ли според вас да се въведе диференцирана ДДС ставка на определени храни, които са от първа необходимост, за да може в такива ситуации да не се стига до драстични увеличения на цените? Какво мислите? Вижте, това моето мнение тук не е еднозначно. Аз бих казал, ако изпаднем на определени продукти, трябва много внимателно да диференцираме кои, защото всякакво такова разделяне ще доведе до раздуване на администрацията. Нали? Някой трябва да го следи, дали е това, дали не е това. Ще доведе до корупционни практики, защото знаем много добре, че примерно някой ще си обявява стоката за малко по-различна, за да плаща по-малко. Имаме и такива практики и така нататък. Така че аз съм по принцип, за хранителните стоки от първа необходимост. По принцип, да, би могло и съм за спадането на ДДС върху тях. А защо, според вас пак, след намаляването на цените на газа през годините, не бяха намалени цените на основните стоки, а сега при такъв драстичен скок, естествено, се стига до увеличение? Икономисти, няма да ги цитирам, има такива в обществото, предвиждат, че бизнеса би трябвало да се справи без сериозни увеличения на стоките и услугите. Много им се иска. Значи, той на мен ми се иска, ако аз дигна цена, ако съм търговец на нещо, никой друг да не я пипа и крайният потребител да я получи на същото. Обаче това е, как да ви кажа, много егоистично погледнато. Аз знам, това изказане го чух от председателя на КЕВР, но това първо е безсмислено изказване, второ е много егоистично и глупаво. Аз бизнеса в никакъв случай не трябва някой да му казва какво да прави. Защо е глупаво? Тук ще ви прекъсна. Защо така смятате? Ето, защото не могат на мен да ми кажат, ама не, чакай сега, ти трябва да печелиш по-малко. А питат ли ме мен
като бизнесмен, примерно, какви са ми разходите и дали ако аз запазя тази цена, дали ще оцелея. Нека да дойде да ми изчисли, да видим как ще стане. Как ако аз си дигна, примерно, разходите с 10% или 30% конкретно за гъста или 10% като цяло, как аз да си запазя, ако аз работя на 5% печалба? По какъв начин да го запазя това нещо? Нали, не може така да толкова безотговорно да се говори. Ние сега ще го вдигнем на бизнеса, той има мегдан и той да запази цените и да прехвърлим изведнъж бизнесмените да станат лошите. Нали. Хората от бизнеса са лошите, ние сме добрите. Нали. Ние вдигнахме цените, ама те преди като не ги бяха вдигали, сега имат възможности, ама то не е само цената на горивото, не определя само тя цената на продукта. Имаме покачване на цени на наеми, на всякакви други разходи, които определят себестойността на цената. Така че тук трябва да се подхожда много в конкретика. Сядаме и изчисляваме. Ще има ли фалити на фирми? Моето мнение е, че ще има. И то точно поради тази причина, по която аз ви казах. Малкият и среден бизнес в България е оцеляващ, той не е работещ, той е оцеляващ. Така че, именно тази промяна в цената на газта, тя най-вече ще се отрази върху малките, които работят с такъв минимален марж и с такава минимална печалба, че едно такова покачване, това в случая би облагодетелствано отново монополите. Защото това покачване на цената, всяка една огромна монополна структура би го издържала, но малкият бизнес отива на подяволите. Той ще фалира. Със сигурност ще има много фалити. 10% дори да горе, 5% да му отнемеш от печалбата, той е фалирал вече. В крайна сметка извода е, че увеличение на цените ще има, за съжаление, и така, увеличение на доходите надали. Надали, да. Напротив. В случая напротив. Категорично доходите, те по всяка вероятност ще бъдат запазени, ако бъдат увеличени, ще бъдат по-малки, но в крайна сметка даже тук нека да не говорим конкретно за дохода, а по-скоро за жизнения стандарт. При всички положения жизненият стандарт ще падне надолу. Мерките, които трябва да се вземат от управляващите, са, че трябва да подкрепят в случая не толкова гражданите, а да подкрепят малкия и среден бизнес, защото ако го подкрепят бизнеса, в случая той да се справи с тази криза енергийна, която настъпва, тогава цените няма да се покачат, нали, гражданите няма да пострадат в никакъв случай. Добре, благодаря ви за този разговор, господин Халачев. Да се надяваме на по-така светли бъднини. Да. Благодаря ви. Да се надяваме за разговори, които да говорим за добрите неща, нали? Да, наистина. Да. Благодаря ви още веднъж. Всичко добро ви желая. И аз ви благодаря. Всичко добро и на вас.